Здравейте, уважаеми! Поради вторият локдаун и създалата се епидемична обстановка, трябва да бъдем отговорни да запазим нас и здравето на нашите близки. Но това не ни пречи да се забавляваме и да си правим готини домашно приготвени коктейли. Ето това е моят готин импровизиран бар, който съм си приготвил. И днес в моето видео ще ви представя един класически коктейл Overcook, който много лесно може да се приготвите вкъщи. За целта са ни нужни следните съставки. Аз ще използвам лично един невероятен джин Craft 19, който е и бронзов медалист в категорията London Dry Gin и златен медалист на изложението в Чехия в категория джин. Като и двете състезания, дегустацията е сляпа. В този джин се намират само български билки и растения и планинска хвойна от родопския регион. Което ме кара да използвам този джин е, че съм българин. Няма нищо по-хубаво това нещо. Нашите продукти да печелят награди. Следните компоненти, които ще използвам, са захарен сироп, като използвам 50 грама захар на 25 мл гореща вода, като разбъркам, докато захарта не се разтопи. Следващия компонент, малинки, лимон и едно яйце. Начинът на приготвяне на коктейлът е следния. Първо поставям 10 броя малинки в моят импровизиран шейкър, който е буркан. Слагаме малинките, след което слагаме захарния сироп, който е 25 мл от целият разтвор, който сме приготвили, който е една четвърта чашка за кеф. След което намерих вкъщи гръмена ножица, с която ще намачкам малините, за да изкарам сока и аромата, а захарния сироп ще подчертая вкусът на малините. Внимателно намачвам малините с захарта. Мисля, че съм готов. Трябва да работим чисто. Това е сложно. Една салфетчица. Следващата съставка е един лимон. Разрязваме го на две. И по ръба на ножа изтискваме лимона от нашия коктейл. Като лимона ще даде една киселинност и ще балансира съставките от нашия homemade коктейл. Ако не обичате толкова кисло, може да използвате само и половин лимон. Изтискаме лимона, маваме на бръзка, обръчих сме си вкъщи, може да изчистиме. Шоколадите малко семчина, но се представяйте какво ще ги председиме. Следващата съставка е яйце. Като внимаваме, защото ни трябва само белтък. Отделяме внимателно белтъка от жълтъка. Като белтъка няма да промени много вкусът на тела, колкото ще придаде една попринена текстура на тела ни и протеина, който се държа от белтъка, ще балансира киселините съставки. И накрая използваме нашия герой Craft 19, който е, аз използвам 60 мл от нея, който е половин чаша от ракия. 60 мл Craft 19. Български шампион. След което затварям моя чейкър, без да добавям лед, за да мога да възпълня белтъка и да направя топлинената текстура. Шепвам хубаво. Виждате как се разпрямам. Може и малко да пръска, защото все пак е буркан, а не в шейкър. Не, че в шейкърите не се случва. След което отварям внимателно буркана и добавям лед.
вкъщи капсулативата, като може да сложите. Колкото по-малко лето, толкова по-малко ще шейквате. Аз използвам лето първо айс, който е голям лед. Като този лед ще обладим просто на писките, ще разбудим много по-малко. Шейквам около 20 минути. И накрая идва най-трудната част, която е да преценим коктейла без барманските инструменти, което е доста трудно в предварително охладена чаша, която е стояла цяла нощ в фризера. Тук намерих вкъщи някакви решетни лъжици, с които ще прецета моя коктейл. Ще внимавам много, за да не... Почваме да прецеждаме. Нещата се получават. Добре. Все пак не си вкъщи, може да цапаме колко си искаме. Тук вече може да използваме друг компонент, в който да... Прецедим хубаво коктейла. Прецедихме нашия коктейл много добре. Без да уливаме много, което е доста здравно. Така, за да изглежда нашия коктейл перфектен и да ни е хубаво, когато седнем да си го изпиеме, добавяме и три малинки, които съм ги направил на сливки с зъби. Караме и коктейла, мента с тежест. И ако имате вкъщи бъдърка, косови стъргутини, ви го препоръчвам, защото дават още един много различен вкус. И като цяло, това е нашият домашно приготвен коктейл, но за да изглежда много по-красив, ви препоръчвам да си поръчате лед, който е кристален от Първо Лос Айс.